Здравей! Ти си с факти и легенди на Варненче от манастира Свети Константин и Елена. Благослов за влюбени! Искаш ли да си здрав, щастлив и влюбен? Не пренебрегвай знаците на съдбата. Кихнеш ли преди закуска 3 пъти, ще имаш щастлив ден. Златна стрела с гълъбови пера в съня предвещава любов. А ако удариш случайно ръката си в дърво, ще бъдеш обичан. Разсипана кутия кибритени клечки подсказва скорошна женитба. Да, съдбата дава своите знаци, но кой ли ги чете? А за да си щастлив в любовта и в брака, има и по-лесен начин. Поклони се на Свети Валентин. Парченце от мощите му ще намериш в манастира Свети Константин и Елена край Варна. Те са взети от родния му град Терни, Италия, и са подарък от римски кардинали. Донесени са тук наскоро от архимандрит Серафим и са изложени в дърворезбован аналой пред иконата с лика на светец. Не се очудвай. Макар някои светци да нямат място в познатия ни календар, всички просияли и канонизирани преди разделението на римокатолическата и православната църква през 1054 година са признати за светци и от православието. Тъй свещеномъченикът на древната единна християнска църква Свети Валентин. Според любимия ми разказ, той бил млад и красив презвитер. Не само умеял да лекува с най-сладките отвари, но и словата му били мехлем за всяка душа. За младите влюбени намирал най-нежните думи, на отчаяните вдъхвал увереност, скараните помирявал, нещастните пък вдъхновявал да намерят пътя към сърцето на възлюбления. Него благодарните търсили за годеж и сватба, дори когато Клавдий II забранил женитбите, за да бъдат легионерите му отдадени единствено на войната, свещеникът продължил да венчава влюбените двойки. Разгневен, императорът заповядал да бъде посечен, но преди смъртта си богоугодният християнин направил ново чудо. Изпратил на сляпа девойка Минзухар със сърдечно послание, подписано «Твой Валентин», и тя прогледнала. На 14 февруари 270 година Свети Валентин умрял като мъченик за вярата в името на любовта. И ако ти вярваш, че той е покровител на влюбените и на щастливото семейство, призови го в молитва, поклони му се. Свети Валентин несъмнено ще се застъпи за теб пред Бог, ще укрепи и умъдри твоята любов. Ще възрасне тя в чисто, искрено и трайно чувство.